Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пичи. Аз съм Преслав Тетритеров. Тук сме Калека и днеска ще играем Байдига Вайсакта елито. Както никога не сме правили до сега. Още са малко са на нас. Обичам да играя от елитата, да нямам Justice. Така. Имаме лоши статове. Но демидж мултиплайера ни е висок. Не е висок, моя грешка. Не знам защо ми се стори, че е висок, като не е висок. Трябват ни 4 хита, за да убием мулиган. О, не. Добре, какъв то булшит? Смисъл, влизаш и делитето посреща се. Сериозно, какъв то булшит? И дори не ти даде сърчице. Видя ли? Имаше Тинтед Рок, дори не ти даде сърчице. Що за дейли е това? Що за дейли е това? О, Литъл Чъби, ще трябва да ми дадете повече. Дори няма да ви казвам темата за дейлито. В смисъл, в много вероятни случаи, че ще умра много бързо. Няма да я спомням, ще може да я говорим утре. Това буквално е трол дейли. В смисъл, погледнете го това трол дейли. Погледнете го това трол дейли. О, не, какво се случва? В смисъл... Какво се случва на това дейли, верно? Имаме Strength карта. Това ме притеснява. Къде е супер тайната стая? Чайте да намерим супер тайната стая. Може тя да ни помогне. Добре, супер тайната стая е тук горе. В тази стая горе. Някъде друга да е. Много мраза такива дейлите. О, не. О, не. Опитах всичко, видяхте. Да. И в точно това да е ли боса е Рагфаг. Смисъл, това не е човешко. Честна дума. Изпусна главата. О, твърде много пъти. Имах късмет. Играта ме пожали. Ако ме оцели един път, умирам. В смисъл. Не си правите иллюзията, че Стренг ще ме спаси, защото ми даде хилт. Няма да ме спаси. О, добре. Добре, чувствам се добре. Калинки, хайде днес да си говорим за зодиите. Тъй като това е нещо, което откровено цял живот ме е дразнало супер много. Не може да делиш хората на 12. Има на света 7 милиарда души, нали така? 7 милиарда души. Как по дяволите делиш 7 милиарда души на 12? Ти казваш, днес Меркурий, понеже е в своя ретроград, бате, ти днес ще се напикаеш и ще спечелиш от тотото. Ако нещата ставаха така, всеки 12 човек ще печели от чибаното тото, нали сещаш? Въпреки, че единственото общо между зодиите и тотото е, че шанса да спечелиш от тотото е астрологически. Замисли се. И Калинке, ти си човека, който когато се запознахме, първият му въпрос беше, коя зодия си? Исках да разбера. Защо? Кой месец си по ден просто, защото да знам, реших, че да взех тъпо път да питам кога ти роди. И просто питах коя зодия. Тоест ти ме питаш коя зодия съм, не за да разбереш в кой... Не ги питам хората, които са родени. Не в кой месец съм роден, ами в кой месец е вероятно... По-вероятно да бъда роден, отколкото друг месец, в който също мога да бъда роден. Да, искам да разбера абсолютно кой сезон е. Защото винаги ми е интересно да се тренува. Защото аз съм родена зима. Тогава те ти казват, че не харесваш зима. О, не, не съм. Не съм. Напротив. Не. Първото нещо, което ти направи, много преди да говорим за каквото и да е смислено, беше... Коя зодия съм? В смисъл, нямаше информация, че не харесвам зимата, това да иде много по-късно. Плюс това, спри да казваш, че не харесвам зимата. Добре, че не харесваш най-малко зимата от всички сезони. Не, напротив, не съм казал такова нещо. Казах, че миналата зима ми беше тежка, а не, че не харесвам зимата. Добре, извинявай. В смисъл, не, ти постоянно го повтаряш, аз постоянно ти казвам. За според мен цялото това нещо с зодиите е пълен булшит. Винаги е било. И откровено ме фрустрира много. Искам да намеря тайните стема, не знам къде са. Откровено ме фрустрира много. Това според мен е нещо, като... Имаш нужда от него. Това за зодиите ли?
Как така имаш нужда от това да делиш хората на 12? Не, нямаш ти нужда, имам предвид, примерно, дали е гаден или нещо вратително, или живота се тръгва надолу и ти си казваш, а, това е защото Меркурий е в ретроградно. И тогава просто всичко има смисъл и ти казваш, е, когато излезе всичко, е окей. Това значи, правим същото като при религията. Ама, тези хора дават ли си сметка, че Слънцето не се намира... Сега ви обяснявам какво са зодиакалните знаци. Така. Представете си, че в небосклона звездите образуват много съзвездия. Но има 12 съзвездия, които са разпределени грубо на еднакво разстояние в кръг около Земята. И когато Земята се движи по орбитата си, Слънцето, пропорционално на Земята, също се върти около Земята. И попада в различни съзвездия. От такава гледна точка, това означава, че по принцип, докато Слънцето е в определена зодия, е тази зодия. Тогава казваме, че затова зодиите започват от 20-я и еди кой си. Само, че с времето орбитата на Земята се измества. И в момента дори зодиите изостават с около 2 месеца. Нека така да си го кажем. Зодиите изостават с около 2 месеца спрямо това, което Слънцето е на небето. И това само по себе си е булшит. Затова това само по себе си е булшит. Астрологията няма нищо общо с астрономията. И като човек, който харесва астрофизика, мене ми е много обидно това нещо, разбирате ли? Мисля, аз харесвам хората да учат, хората да разбират, хората да бъдат научно коректни. И много, много, много страдам, когато някой ми изтърси някоя простотия от сорта на ама то истинската астрономия е астрологията. И вярвайте ми, колкото и невежливо ви звучи, това се случва. Мисля, много често има хора, които ми казват, ама не ти няма как да знаеш дали това, което по медиите се казва, бате, теорията за общата относителност. Няма как да знаеш дали е истина при положение, че знаеш само, че зодиите са истина. Как знаеш, че зодиите... Както и да е. Това вече много, много дълбока мрачна дискусия според мен. Която... Ако не... Ай стига, бе! Ти... Реален ли си? Това е хексел ниво ли? Не е хексел ниво. Просто много широко. И от така гледна точка много, много се фрустрирам. Много се фрустрирам, когато някой ми изтърси някаква така работа. Можеш да пресметнеш теорията за относителността. Това, което не можеш да пресметнеш, бата са... Как по дяволите Леля Гинка, астроложката, реши, че по дяволите днеска ще срещна любовта на живота си, като още една 12-та от света. Само защото съм зодия Телец, примерно. Да, никога не съм го разбирал. Това да вярваш в зодиите е по-лошо, отколкото да си религиозен в 21 век. Честна дума. Това са най-големите признаци за слабост. Моментално, когато срещна някой човек, който е така... Ама... Тук не става въпрос коя зодия си, защото Калинка изключава това, че ме попита коя зодия съм. По абсолютно никакъв начин не е... Калинка не се интересува от зоди. Това искам да го дисклейма. Мисълта ми е, че ако първото нещо, на което базираш връзките, приятелствата си и така нататък е това, коя зодия е другия човек, бате, ти не заслужаваш да ми дишаш въздуха. Ти си истинското зло, което трябва да бъде изгорено на кладата. Честна дума, ти си скапаната вещица или... Мисъл, познавам толкова много хора. Които се впечатляват от зодии и така нататък, ама до така степен се впечатляват от зодии и така нататък, че... Тук говоря буквално за фанатизъм. И ти ги познаваш, нали, Мацка? Мисъл, познаваш ги. Всички ги познаваме, тези хора, бата. Разкажи ми за някой такъв човек, който познаваш. Няма да му кажа. Аз реално не мисля, че... Не мислиш, че познаваш таки? А, не мога да го глична. А, мога. 48 hour. 48 hour. Oh shit. Виж какво правят точките ми. Еми. Имам такова хапче просто. What?
What? Я чакайте малко, това е. Това са безкрайни точки. В смисъл, мога да правя колкото искам точки на това да иде. Това между другото е вярно, ама ако мога да правя безкрайни точки... Това не е ли супер силно? Да мога да правя. В смисъл, гледай, спечелих 400 безплатни точки. Опа. Окей, аре, няма да кличвам делито, в смисъл, наистина. Няма смисъл. Дошли сме да играем, не да помпаме на копче. Но това определено беше интересно. Има много зодиакални фанатици. Това са кофти хора. Честна дума, автоматично ги приемам тези хора за кофти хора. Може би е грешен начин на мислене, но автоматично ги приемам за кофти хора. Просто не мога да си обясня в днешния свят на наука, в който... Е така... Ай! Защо има делита, дето решават, че те шибат и ти наистина няма какво да направиш? Мисля, някакви такива елементарни неща, като... Бил си пип хиляди пъти в живота ти и пип те удра два пъти! Три пъти, без да трябва да те удари. Мисля, това ме вводява. Мисля, Binding of Isaac е bullshit игра. Просто bullshit игра. Благодаря за жалото. Вау. Това беше за една бройка. Просто не мога да натъртя колко много в образователната ни система трябва да се заложи на физика. На уроци по физика. Които да обогатяват младите хора. Да им показват, че на този свят има много повече от религията и от зодиите и от всякакви такива суеверни вярвания. Религията трябва да бъде учена с стойността на митология. Астрологията трябва да бъде изкоренена от човечеството, честна дума. Изкоренена. Ще спя много ясно. Това са три сърца. Това ми учетворява кръвта, това са 400% хил. Просто това трябва да бъде изкоренено от менталитета на хората. Хората трябва да спрат. It's time to stop. Буквално. It's time to stop. Вау! Съгласна ли си, Калинки? Или смяташ, че хората... Вау! Или смяташ, че хората трябва да... Трябва да имат правото да правят каквото си искат. Амацка. Смяташ ли, че това нещо трябва да бъде направено толкова радикално? Смяташ ли, че трябва по някакъв начин... Добре, what the fuck се случва на това, Дейли? Тези неща не трябва да ме оцелват. Наистина не трябва да ме оцелват. Това с образователната система и религията няма как да стане. Официална религия на дадена държава, няма как да очакваш хората да преподават в училище религията. Не се чуваш, се опасявам. Казвам, че докато има официална религия в дадена държава, няма как да очакваш да... Училище да ти преподават, че нали, тая религия е реална митология и че това са пълни глупости. Да не очакваш някакво от тези хората. Просто е така. Какво? Имам букъв такова? Букъв син? Праш лак бонус. The moon. The moon. Смисъл, при положение, че мога да се направя толкова много батерии. Би било глупово да не го направя. А чай сега да ви е тук. Так, спосив, диария. Ай, тук мога да... не си не искам да хвана босреша. Няма смисъл да се моткам. Дай да,
да го изиграя нормално това дейли. Макар че, ако не го снимах дейли, то тотално щях да го изчупа, смисъл. Щях да го измизерствам супер много. Е, това са интересните дейлите, дето можеш да правиш такива работи. Мисъл, това са нещата, не може да се правят всеки ден на дейли. Това са, дето се вика, забавните работи. Е, готово, Абадон. Мозъко няма да го взема на дейли, сори. Но е такива неща, ако може да правите на дейлите, правете ги. Да, Калинка е права, естествено, че няма как да се изкорени религията по някакъв начин. Не и на момента, но... Това е процес, който трябва на човешко ниво да се случи, не на национално или на нещо такова. Просто хората трябва да започнат да вярват на физиката, а не на някакви странични фактори. Айде, дай ми тоя left hand, baby. Нямам... Всъщност... Искам ли го тоя left hand? Не, знаеш ли, днеска не го искам тоя left hand. Днеска не го чувствам. Тая лава ръка не я чувствам днеска. В смисъл, нямам достатъчно време на депт едно да взема left hand и да очаквам, че ще стана гъпи. Нерентабилно е. Така, сега, намерихме айтъм стаята, сега ще избързам малко. Искам директно да намеря боса. Киас. Да, не искам киас. Аре бе. What? Аз съм пълен хилт. Окей, моя грешка. Но това са зодиите, откровено смисъл. Не е нужно нещо толкова радикално да се случва, за да оправим това нещо с зодиите. Честна дума. Смисъл, ако се интересувате от зодии, ако сте от този човек, който отива и казва: "О, ма ти си овен", чете хороскопа на телец и козирог и казва: "О, еди какво си, или еди какво си", смисъл. It's time to stop! It's time to stop! Ай, ви чета просто, защото е супер бон телец. Това ме. Да. Естествено. Кой би ги чел за... Имаш от тези горе. Да, за което не си заслужава да се разхода. Това как един път не го фризнах, моля ли да ми кажеш? Как един път не го стъннах? Те ги стъмвам всяко, без изключение. Имам 5 минути за депт с 2, това ме кара да се чувствам добре. Hey, so it's time to stop. Ей, това да е ли е булшит, аз ти казвам. Играта ме удря по някакви начини, по които няма как да не ме удари, нали? Няма как да ги дожна, но сами по себе си са булшит. Ама, сериозно булшит. Тези стаи не са проблем. Обаче... Няма как да стане, че искам да е тук. Много искам тайната стая да е тук. А, не е тук. Не е тук. Макар че можеше да бъде, смисъл. Беше съвсем legitimate да бъде там. Беше legit spacing. За тайна стая. О! Дай ми бонуси. Аз много харесвам. Уоу, дайс шарт, найс. Дайс шарт винаги като видя ми става хубаво. The Hierophant. И Hierophant като видя също ми става хубаво. I found pills. Добре, тя ги изиграхме така. Вау! Сериозно почвам ми писва това да е. Почвам много Много сериозно почвам ми писва това да е, ли смисъл? Не мога да ме удрят така. Ай, какво стана днеска, бе? С тези батерии. Имам 3 минути и половина, може и да не го направя. Тайната стая естествено е била точно до него. Що не? Що не? Нямам бомби ли? What? Как ми свършиха? Аха. Лемън поче. Не ми трябва лемън поче. Това не ми трябва. Това не ми трябва. Какви са тези стаи, бе? Фрустрират ме такива дейлите. Това са дейлите направени да те
те шибат просто и няма, няма друга дума, която можеш да използваш. Мисля, това са дейлите направения, те шибат. Това е... Това е основното нещо, за което са направени. Да те фрустрират и да не правиш много точки на тях. Мисля, ти на това дейли технически можеш да направиш безкрайно точки от шлаг бонус с батериите. Но някак си това не е интересно за клипче. Интересно е за мен, като байнига вайсък плея. О, не, червената мама. Вау, имам късмет тук, че влязах рано. Защото нямам демидж да я убия така или иначе. О. Червената мама много неприятна. И нямам девил стая. Я чай, това е Small Rock, нали? Ха-ха! Колнах го. Оу, тук дори няма какво да се чуда. Това е дейли. Не, бе, не. Добре, този скапания Стивън избута по такъв начин Керрион Куина, че Керрион Куина изсрал едно, когато го бях хванал да го бия без да изсарел едно. О, не. Този бос ръш ще бъде крах. Този бос ръш няма как да мине добре. Смисъл, това от сега ви предупреждам. С този клиър, този бос ръш ще бъде трагедия. Този бос ръш ще бъде трагедия. Трагедия, честна дума. Тук не го оцелвам дори. Да, естествено, фистулата ще се намърда, но по най-малумния начин ще се намърда тази фистула. За пръв път ме удря с това, между другото! Дори не мислех, че е възможно да те удари по този начин. Дори не мислех, че е възможно да те удари с тази атака. What? Чувствам се толкова чизнат. В смисъл, това беше последното нещо, което ми... Това беше последното нещо, което ми трябваше на това дейли, бата. В смисъл, това дейли е ужасяващо тъпо. Ужасяващо тъпо дейли. В смисъл, като рън не е труден. В смисъл, имаш много неща на този рън, които го правят лесен. Но просто ужасяващо като дейли е така. Фрустриращо. Е така, създадено да те ядосва. Гледай го къде бяга, бе! Гледай го къде бяга, бе! Къде бягаш, бе, бата? Къде бягаш, бе? Мисля, що за стейджи това? Честна дума. Що за стейджи това? Дай Бримстон. А, така. Добро куче. Монстра куче вече, да знаеш. Чу ли калинки? Той е като кучетата ми в Modded Minecraft. Не е гасеница, куче. Между другото, вчера с калинка стигнахме до заключението, че монстро е тератома. Нямах никаква представа, че монстро трябва да представлява тератома, но вече с калинка знаем. Сме образовани. Опа. Видя ли как умираше и докато умираше, се видя анимацията за това как... не се видя анимацията за това как стрелна. Видя го, кажи ми, че го видя. Мисъл, това е булшит. Мисъл, всичко... Къде си, бе? Виждам само бомбите е така. Не виждам самия от бос. Това беше госто е свък, съжалявам, ама. Беше госто е свък. За разлика. Това като нямаш clear, като нямаш flying, като нямаш нищо на делито, е толкова тъжно. Тъжно е думата, която бих използвал. Имам on-hit ефекти и on-hit ефектите са много яки, ма не за boss rush-а, baby. Мисля с... Виж го къде скочи, бе, то прескочи 2/3 от стаята. Естествено ще се блъсна в едното червено лайно, което... Трябва да си забраниш да пиеш хапчето. Ма не, това е булшит, смисъл. Аз дори не видях, че взех хапчето. Просто го взех и автоматично цъкнах. Смисъл, и дай шарда ми остана там. Това е...
Откровено булшит. Откровено. В смисъл... Това да е ли заслужава да бъде толкова реч куитнато? Влязах в бос ръша, за да изгуба 3 сърца и половина, т.е. да ме ударат 7 пъти и да не взема нищо в замяна и... Фък това да е ли? Фък това да е ли? Смисъл, фък това да е ли? Ай, пичи, това е всичко за днес. Бях представите 3 тиронов и до утре.